Тема, защото в днешния свят да си жена не е лесно, да си мъж не е лесно. Ние пък много по-често се самоубиваме, си говорихме в рекламите. Боже, никакви светли теми дискутираме в рекламите. Но и да си трансджендър пък съвсем не е лесно, особено в Щатите и особено откакто Доналд Тръмп беше избран за втори път за президент. Защото се очаква, че на 20 януари, когато той отново влезе в овалния кабинет, едно от първите неща, които ще направи, след като там си подреди сигурно магничета по хладилника и някакви други неща, е да вдигне телефона и да нареди повече да няма трансджендър хора в американската армия. В момента има 15 000 такива души на служба. Смята се, че по официалната причина ще бъде, че те костват много големи разходи на икономиката от 2020 година за козметични процедури. 15 000 човека така ще бъдат премахнати. Та за козметични процедури, за психиатрична помощ и всякакви други услуги, които изискват това да си трансджендър, да си в армията. Това коства на данъкоплатеца 26 милиона долара, което на фона на годишния бюджет за армията, който е 50 милиарда долара, само за грижите, отделно там за военна техника, не ми се струва чак толкова голяма сума. Не искам да политиканстваме, обаче ми се струва, че в съвременния свят с тези решения либералите ще стават все по-либерални, все по-озлобени към другите. И крайно десните, пък те в своят цигъл. Аз не виждам нещо... защо един човек не може да брани целостта на своята държава, ако е трансджендър. Да, аз не виждам нещо, не има нещо нелогично в това. Защо 15 000 човека ще струват 26 милиона? Това е несериозно. Е, толкова струва за различни медицински грижи, процедури, които се полагат. Ама чакай, психологически всеки военен, особено пък на американците, които наистина, знаете, те се бъркат във всяко едно военно събитие в света, навсякъде се иска тяхното мнение и тяхната подкрепа. Тези хора наистина имат, независимо от пол, възраст, раса, етнос и така нататък, тези хора имат нужда от психическа, от психотерапевтична помощ. Тук не е само Чакай, това е вярно, кое е дърго. Това на година ли? Това значи на година, почти 2 основна... милиона на човек. Да. Не, как... Чакайте, 15 000 и 26 човека? Милиона. Да. Не, не 2 милиона. 15 000 и 26 милиона. Милиона, не е 2 милиона на човек. Много по-малко е сега да не се изложим пред зрителите. Не, не, много по-малко хора е. 20 000 или нещо подобно е. Как 2 милиона? Но вижте сега, чакай. По принцип, там предстоят страхотни съкращения и не само в армията, в цялата администрация. Знаете, че Мъск оглави и това министерство, където метлата ще разиграе сега метлата. Въпросът обаче, това, което ми хареса при Мъск, защото той много ще уволни, аз винаги го харесам, той каза, че тия хора няма да останат на улицата, които ще бъдат уволнени от федералната администрация, а ще бъдат насочени към частния бизнес, защото в частния бизнес също става дума, те не остават на улицата. Само да ви кажа, държавната администрация е изключително раздута, аз съм за. Главният ни редактор Ачо Балсамаджиев го сметна, 1700 няколко долара на човек се пада, т.е. не е някаква огромна сума и да кажем, че голяма част от нея идва, защото те си правят една специфична козметична... Много сме зле по математика, уважаеми зрители. Те си правят, само да кажа, Дар, една козметична процедура, която ги прави по-мъжествени, нали, жените, които искат да станат мъже, явно там отиват тези пари. Аз мисля, че тук обаче не е само за парите, въпреки че той го аргументира с това Тръмп. Сега знаем, че той има консервативни възгледи, той има и идея да спре пропагандата. Гала е по-компетентна по този въпрос. На пропагандата за смяна на пола при по-малките деца и ти имаш непълнолетните и ти имаш впечатление. Пък считам, че това е поредното предизборно обещание, което няма да се осъществи и можем да сме сигурни, че на 21 януари няма да има 15 000 безработни войни, безработни трансджендери от армията. Защо няма да се осъществи? Аз мисля, защото при всички случаи моето уважение към Доналд Тръмп, но той е известен с това, че по никакъв начин не спазва част от обещанията си и е префирен лъжец. Това е така. Известна с тема. Още повече, че темата е много чувствителна в американското общество и тя ще възбуди толкова много дебати, още повече, както се каза, че сумата е съвсем незначителна и не може това да е причината те да бъдат съкратени от армията. Добре, след като са попаднали и са били интегрирани в тази част на администрацията в армията, аз считам, че това няма да се случи. Добре, а как ви се струва този феномен Доналд Тръмп? Като човек, който иска да назначи в кабинета си, как се казваше този... Забравих на какъв пост беше, дето разпространява детска порнография. Обаче, в същото време е против трансджендерите в армията.
Се, сега, нали имаш един дето сега го маха точно заради това, че се занимава с разпространение на детска порнография? Абе, той е ексцентричен човек. Той сега назначи за министър военен, министър журналист. Така че ако съм в Америка, може да стане и военен министър. После защо известните личности напускат държавата и зим да ги няма? Защото и те не знаят. Аз харесвам някои от идеите на това. Мога въобще така с всичко да зачерпна. С някои неща съм не съгласна. Аз също като Жоро си мисля, защо един мъж, който се чувства като жена, да не може да е в армията или се сменил пола. В армията има и много жени. Така че, но ако наистина толкова тежи това на бюджета, да, може да има. Да, бе, $1000 наистина. Ма те само тоалетите на Мелания Тръмп, проклети, струват 26 милиона за 4 години. Тя сама си ги купува, те живеят отделно. Да, проблем било, Бълха го хапала. Теми са много сложни, предпочитам да се върнем на темите за майките.